днес ще ви представим една супер лека, надежна и комфортна екипировка за риболов. Savage Gear Heatlight. Слагам си очилата, защото просто заради снега е прекалено ярко и очите ми сълзят много. А преди да продължим с детайлите и техническата характеристика на тази страхотна екипировка, аз ще добавя само нещо много важно. Можете да си купите отделно якето или отделно гащеризона, което го превръща в един много удобен момент при избора на зимна екипировка. Heatlight е високотехнологично термояке, изработено от устойчиви и леки материали. Предлага 8000 мм воден стоп, а външната материя е рипстоп материал, който е устойчив на разкъсвания. Якето разполага също така и с TPU мембрана, която допринася за добрата водоустойчивост. Основният пълнеж на якето е от 100% полиестерна вата с плътност 150 грама. Това го прави супер леко и много комфортно и топло, разбира се, в студените дни. От вътрешна страна якето разполага с 100% високотехнологична топлеща материя като горна подплата. В рамките на последните 3 години това е екипировката, която аз използвам в най-студените дни, с отрицателни температури, валежи от сняг и от дъжд. Имал съм риболови при целодневни отрицателни стойности, достигащи до минус 10, минус 14 градуса. Валяваме сняг по цял ден, затрупваме по 2-3 пръста на раменете и винаги съм бил сух и топъл. Като цяло това е една екипировка, която е супер подходяща за стационарен риболов и ви гарантира, че няма да изтивате. Риболов от лодка, риболов от каяк, риболов от брега. Но тъй като екипировката има дишаемост, е супер подходяща и за активно движение по брега. Нека да започнем с външните детайли на якето. Разполагате с реглаж чрез лепенка и връвчица, която е самозатягаща се в задната страна, което може да накара качулката да прилепне плътно към шапката или ако не носите такава, към главата ви. Отделно в предната част разполага с два ластика за пристягане на качулката, както и в предната част на качулката, която стои над козирката на шапката или над челото ви, разполага с твърд гъвкав материал, който позволява напасване по шапката ви. Якето разполага с два ластика в долната част от всяка страна за пристягане към тялото ви. Задната му част пада под таза, за да ви пази кръста и гърба. Без значение дали се навеждате, приклякате или се движите. Благодарение на лекотата и материалите, от които са изработено и якето и гащеризона, това ви позволява абсолютно свободно и неограничено движение, което е много важно за зимата. Якето предлага два горни предни джоба, които са с водоустойчива мембрана, за да не влиза вода вътре, а отвътре са с поларче. Тези джобове са изключително удобни за топлене на ръцете, когато не носите ръкавици или дори да сте с ръкавици, достатъчно големи са, за да ви влязат ръцете. Долните предни два джоба на якето всъщност са 4. Имате един преден джоб, който е с капак и велкро лента и се достъпва отгоре, изключително широк и дълбок. А другото отделение на същия джоб е достъпен чрез цип и отстрани отново разполагате със същия обем, който имате от предната част под капак. А ръкавите на якето са оборудвани с велкро ленти за реглаж на широчината и за прилягане плътно по ръката ви, без значение дали сте с ръкавици или без. Вътрешният джоб на якето е разположен от дясната му страна, достатъчно голям е, за да побере телефон или портфейл. В предната страна високото закопчаване ви пази врата през зимата от вятър и навявания, като по цялата си дължина отгоре до долу е оборудвано с 5 велкро ленти. Високата яка на якето се закопчава плътно догоре, като е оборудвана с предпазител за ципчето, което да не ви боде отдолу. А отпред ципа е оборудван с капак, който разполага с 5 велкро ленти по цялата дължина отгоре до долу, предпазвайки от проникване на вода и вятър през ципа. Самият цип на якето е с големи зъби, лесно се разкопчава и лесно се закопчава безгрижно. Отделно разполагате с закопчаване от долната страна и закопчаване от горната страна. Якето е оборудвано с термоизолация отгоре до долу, което позволява да ви топли дори при стационарния ви риболов. В най-студените дни нося това яке с термобеле отдолу, едно поларче и якето. Това позволява изключителна свобода на движенията и страхотен термокомфорт.
Продължаваме и с гащеризона. Той е изработен от абсолютно същите материали, както и якето. Разполага с две еластични презрамки. Освен, че са регулируеми, те са и лесно сваляеми. В предната си част гащеризона разполага с цип, който е с големи зъби за лесно разкопчаване и закопчаване. От... И бърз достъп до... да. Също така имаме и двоен цип за студените зимни дни. Няма да изпадаме в подробности за какво е този цип. И имаме отново капаче с 4 велкро ленти за закопчаване, което предпазва проникването на вода и вятър в областта на ципа. От лявата част има и вътрешен джоб, достатъчно голям да побере телефон или портфел. В областта на кръста има ластик, който прилепва гащеризона плътно по кръста ви и го пази. Гащеризона разполага с два големи външни джоба, които са оборудвани с водоустойчива мембрана. В долната си част гащеризона разполага с цип на кръчолите, което ви позволява да носите големи и широки бутуши. Също така ципа отново е с големи зъби, което позволява лесното разкопчаване и закопчаване. Имаме капак с 4 велкро ленти отново, като това предпазва проникването на вода и вятър в областта на ципа. В долната си част има и велкро лепенка за плътно притягане. Също като при якето, в областта на гърба този гащеризон има от високотехнологичния изолационен материал. Надяваме се, че това видео е било в помощ за тези от вас, които си търсят зимна екипировка на добри цени. В заключение искам да кажа, че на база дългогодишното носене на тази екипировка ви я препоръчвам горещо. Тя е надежна, комфортна и на изключително добри цени за това, което предлага. Това беше от нас. Надявам се, че видеото ви е било полезно. Абонирайте се за канала, харесайте го и до нови срещи. Абе, ти какво правиш тука, бе?